Аз съм Гаци Бацов, бивши острие на ФК Бацо, ама. А от този сезон съм Тарангио ме от Челси, баци. Дошъл съм тук да се пофала за титлата на Челси, дека спечелиме тази седмица. Мали! Ей, толкова ми е кеф, че взема судро от земята. Значи казвам ти, Манчестър Юнайтед и Арсенал ги лазнаваме като пръста на масажист от дупец на лесен бек. А сега я ще ви обясня кои са факторите ние да вземем титлата, бац. Значи първия фактор е това финансовия благодетел на отбора Баце Гошо Милчев. Него е. И неговия ортак Баце Роман Байрамович. Нали? Значи с Баце Гошо и Баце Роман след победата се накласяме она гръшма. Помниш, се обадиме на чижати и вескобици. Значи калачиеме се като магарета по масите на хитовете на ония техния магапас Роби Уилямс. Какво викаш, нищо ли? Нема нищо, айде. Цела вечер имаше жик-так, жик-так, жик-так. Така. Са най-важният фактор Челси да стане шампион е моят личен треньор по обща физическа подготовка, баце. С него всеки ден блъскаме в фитнеса към животни. Я блъскам бело, то ме блъска в главата. Ете това. Представя ви моя кондиционен спец, телевизионния физкултурник Слави Трифонов! Добър вечер, уважаеми зрители на шампионската телевизия BTV. Добре дошли и на вас, скъпи гости в моето спортно студио. Щастлив съм да я видя. Радвам се да видя и тебе, Гацо. Здрасти, баци, и аз съм радък. Ще ме извиняваш, ме отказа, вземе титлата, съм се поопущил малко. Скасал съм капистрата, нищо. Ма ти верно ли си от Челси? Към мислиш ти? Да, сега нема забра как ти ме откри за футбола. Помниш ли? Не. И после каза на бека, се помниш? Това беше отдавна. Значи като ме видя на дербито на това на Бацо Амала и Депортиво Лисичери ми каза, ей, бегай бързо от Челси, Бацо, много си бръсти гирите уния богогалчета. Помниш ли? Да, На 100 метра откъсваш, значи като кучка от пес. Добре, айде бегай да тренираш, да не губиш форма. Да, уредил съм те за националния. Говорил съм всичко стои. Да, ти па ще мореш па за националния. Колко уреди у нас Софи Маринова за Евровизия. Бегай, бе! Пане, бе! Беше те ритно кокълчето, не да... Не те ли е срам, бе, нали аз те открих за футбола сега? Ти ме откри, ама мен Ицо Стоичков, знаеш какво ми каза, бе? Какво ти каза, бе? Ето флек, яла тука, бе. Искам те при мене да се вреш в пенелата, че това Божино се вре само под колата на Арисия. Айде! Чао, баце! Знаеш, я ги бия ниско долу по тревата,